Понякога в живота носим тежестта на стари обиди, болки или разочарования. Задържаме ги в сърцето си, мислейки, че така се защитаваме. Но всъщност те ни пречат да се чувстваме свободни и изпълнени с радост. Прошката не означава да оправдаем чуждите действия, а да изберем да освободим себе си от товара на миналото. Когато простим на другите или на себе си, даваме възможност на нова, по-лека енергия да влезе в живота ни. Това е акт на любов към самите нас. Прошката ни учи да приемаме уроците, да се освободим от миналото и да дадем място на нови възможности и щастливи моменти. Вярвам, че всеки акт на прошка е стъпка към по-осъзнат и хармоничен живот. Позволи си да пуснеш това, което ти тежи, и ще усетиш как сърцето ти се отваря за повече светлина и любов. Благодаря ти, че беше част от това преживяване. Ако се абонираш, ще продължим да вървим напред заедно. С обич, Зорница Сребрева.